който гледаш посока Мороз. Вот ясната страна, като гледаш посока Мороз. Кажете вие как намирате обстановката днес? Съвсем нормална. Абсолютно нормална обстановка. Гражданска реакция именно на това, което се случи в последните дни. Трябваше да се случи. Това трябваше да се случи. Аз съм благодарен на БСП и ДПС, че направиха този ход и отключиха хорското недоволство и нежеланието на народа да бъдат управлявани от олигарси и мафия. Как ти се струва? До къде ще стигнат тези граждански протести? Останало ли е доблест на тези мъже, които в момента управляват страната, да си тръгнат? За доблест не можем да говорим, тъй като я няма. Дано не се повторят протестите от 97-ма година, видено му време, и дано поне е останало малко разум в главите на политиците и да напуснат. Просто да освободят държавните постове. На България трябват лица, които до сега не са имали никакво политическо минало. Хора специалисти, хора нормални като мен, като вас, работещи, които са силни в своите сфери. Хора, които имат амбицията да дигнат България на крака. Как ще коментираш думите на Орешарски, който казва: най-лесно е да си подам оставка, но сега това би било безотговорно? Не, напротив, не е безотговорно. Това е правилното решение. И да, най-лесно е и най-правилно. Най-правилно е да подаде оставка, тъй като се вижда недоволството на хората, че не искат да бъдат управлявани от тази коалиция, така наречена коалиция. Според теб към предсрочни избори или Велико народно събрание? Абсолютно задължително да има Велико народно събрание. Абсолютно задължително е да се промени конституцията и цялостната политическа система да бъде променена. А ще има предсрочни избори. Защото ние сме тук навън, протестирайки съвсем мирно, съвсем нормално, изказвайки нашата позиция, гражданска. Прави ли ти впечатление, че дори няма полиция? Полиция има само пред сградите и институции. Поведението на полицията тези три дни е достойно за уважение и за сваляне на шапка. Тъй като ето така се протестира. Така, това е нормалният начин да изкажеш своето мнение, а не февруарските платени протести. Протестите, които бяха подбудени от политически нагласи и насоки. Не може и нямаше толкова хора в феврари месец. Всичко беше инсценировка тази коалиция да вземе властта. Добре, благодаря ти за това мнение.